Здравейте, приятели! Наскоро попаднах на видео, което сигурно и вие сте го гледали, на мой колега ютубър, а също така и политик Костадин Костадинов от партия Възраждане, в което обяснява за марките Брей и родна страха на Kaufland и на Lidl, как не са български продуктите им, защото баркода не започва с 380. Тук вече ми става много интересно. Когато видите надпис произведено зад, това означава, че не е произведено в съответната държава. Но когато видях с българска капия, реших да погледна баркода, който всяка една стока притежава. Този баркод за всяка една държава започва с отделни цифри. За България нашия баркод започва с 380. Обаче този баркод, искам да го видите сега. Ето. Този баркод започва с 404. Тази уж българска лютеница не е произведена в България. Не знам какъв е баркода 404, подозирам, че е Германия, защото Kaufland е немска марка. Баркода. И ето го баркода. Виждате ли какво има пред? 405. Ето. Няма го българския продукт и тук. Липсва българския баркод. Това нещо, тук, наричащо себе си родна стряха, където пише на всичко отгоре и качество от България, с село Българево, това нещо тук не е произведено в България. Това естествено няма нищо общо с истината, като всеки политик, т.е. позволява да говори каквото си иска без притеснение, защото знае, че никой не преследва политиците. Ако беше обикновен ютубър, Kaufland или Lidl щяха да го съдят до дупка, но единственото, което стана сега е Kaufland излезе с някаква позиция, че това не е така. От Lidl даже не чухме нищо. Истината е, че това са баркодове по стандарт EAN13, в който първите три цифри указват страната, в която е регистрирана фирмата производител на стоката, а не страната, в която е произведена самата стока. Това не означава, че потребявам тези стоки, лично аз не си купувам от тях, защото не са по мой вкус и по мой стандарт. Едва ли Kaufland и Lidl биха се изложили по такъв елементарен начин. Все пак законите са направени в помощ на големите, както данъците са за бедните хора, богатите им плащат данъци. Така и законите важат в полза на големите. Истината е, че тези продукти наистина са произведени в България, вероятно. Дали продуктите в тях са български е трудно доказуемо, едва ли някой би успял да докаже какви са продуктите. Но това, че са произведени в България, колко ги прави български, оставям всеки да прецени за себе си. Но имаше по-интересна тема от тези продукти, която не доби така медийно отразяване, както на мен ми се искаше. Това е скъпването на Kaufland в Перник за нощната промоция. Гордеем се с действията си, защото помагаме и се подкрепяме. Дори и когато подкрепата се изразява в това, да спазваме дистанция един от друг. Мерките за сигурност са от особена важност, защото ако ги спазваме, намаляваме риска. Риск, на който никой от нас не бива да бъде изложен. Дали медиите се мълчат, защото Kaufland е един от големите рекламодатели в тях? Но това изказване за баркодовите ми напомня една тема, която сме да направя отдавна. И това са за питенско кенче и шуменско кенче. Имайте предвид, че специално фокусирам темата такова кенче. Защото техният баркод започва с 380.
Ето на Питъренското и ето на Шуменското. Надявам се да може да ги фокусирате да ги видите. Което според моя колега Константин би било означава, че са произведени в България. Но когато погледнем на етикета, се пише, както ви казвам, никой няма да излъже по етикет. Така голяма фирма не се служа да излъже. Се пише страна на произход Гърция. На Шуменското и на Питъренското страна на произход отново Гърция. Производител Олимпик Брауери по лиценз на Карлсберг, България. Разпространява се от Карлсберг, България. С което искам да ви кажа, че Шуменско и Питъренско кенчета не са българско производство. И въпреки, че е упоменато на етикета, според мен това е голяма заблуда на клиента. Но такъв е закона. Шуменско и Питъренско са просто търговска марка. Търговска марка, която всяка фирма може да купи. В случая са купили Карлсберг, България, които принадлежат на световното семейство на Карлсберг. Защо обаче се произвеждат в Гърция, а допреди година-две се произвеждаха в Сърбия тези кенчета? И интересен въпрос, с който аз се чудех, честно казвам. Чудех се и се маях. Как излиза платено производството в Сърбия или Гърция и дистрибуцията до България? Но след като попитах, неофициално, ми се отговори, че просто Карлсберг в България няма производство на кенчета. Няма такава технология. Заводът им притежава машини, които да правят кенчета. И затова те предпочитат да ги внасят, отколкото да внедрят тук тази технология. Това естествено залъгва клиента. Пак казвам, законно е, но според мен е залъгва клиента, защото като види Шуменско и Питъренското, написано с български етикет, с български букви, повечето хора си мислят, че се купуват българска битка, но както виждаме, тя няма нищо с българската, а е произведена в Гърция. Така че когато ви се допие нещо чуждо, може да се вземете кенчета на Карлсберг. Всички нямат нито на кенче, но произведена в България, но специално тези с българска марка, затова акцентирам върху тях. На здраве! Така или иначе и другите видове Питъренско и Шуменско стъклена бутилка и 5 бутилки. Не ги знам Шуменско дали е произведено завода в Шумен и Питъренско дали е произведено завода в Благоевград. И изобщо съществуват ли заводите в Шумен, Благоевград или се произведат някъде около София, това е малко мистерия, къде се произведат тези бирки. Ще ми е интересно да науча някой Питъренско от Карлсберг, България ми гледа. Не си мислете, че само с тях е така. Примерно Бургаско, така известното за всички любители на Южното Черноморие Бургаско, е собственост на Каменица и се произвежда в Пловдив. Няма нищо общо с Бургас. Каквато е Каменицата, където произвеждат Каменицата, по-скоро там произвеждат и Бургаско. Отдавна местното производство се е заминало и ако трябва да вярваме само по някакво търговско наименование на продукта, ще остане много излагане. Затова винаги е добре сами да се информирате, да четете и да се интересувате кой продукт къде е направен. До нови срещи! Внесла е нашата фирма. Тонове чушки от Бирма и етиопски домати. Само за шопски салати. Тези богатства къде са? Лесно се помни адреса. Складът на Едро работи в бивша книжарница Ботев.